хора, минах през много мъки. Минах през много мъки за едно TNT. Минах през много мъки за едно TNT. Знаете ли? 2 пъти умрях. 2 тотема фандайна изгубих от те. Знаете за какво са тотема фандайните, али? Не бе! Не, искам енчанта! Искам да енчанта. Кубаната вече почва да се щупва малко по малко. Но като ми буквално от един скелет добих енчанта. Няма представа. Колко много мъки. Нямат представа. Сега ще видите тези мъки, когато стане вечер. Ще ги видите. До утре. Бай-бай. Лека нощ. До утре. Бай-бай. Вечер. Вечер. Ела при мен. Хайде вечер. Ами, стана вечер, предполагам, че ще правя клип. Аз ще умра. И без мобила ще умра. Ще шупа бронята заради това просто. Сега махна ще бъда така. Моте много богата моят скин, буквално богата ще е много скин. Много е готин. Моят нов скин. Има много малко броня обаче. О! Слин от първия път! Аз не мога да повярвам. Знаете ли това какво значи? Енчантна подсказка, стринг дърво, стринг пръчки, подсказка. Сещате ли се? Много е лесно как. Карам около тази къща около 5 години. Не можах да открия входа. Както виждате, нова врата. Не. Буквално не си вратата не си отива. Да. Не си отива. Вижте. Хича си отива. Но обаче нямам такива блокове. Знам за феновете на розовото. Тук за феновете на розовото. Няма фенове! Няма и да има, защото розовото е тъп. Розовото е тъп свят. Нали бе, момчето? Тук на първия етаж имаше няколко крафтинг тейбъла. Ами сега ще си крафна лък и ще ви го кликна. Сега ще си крафна лък и ще ви го кликна. Имаме си лък. Имаме си лък. Къде ми е ковалния пак?
О, вече е нощ. Само си го апгрейна. Окей. За това събира те работи. Виж как да разсееш един друг, като просто искаш да видиш. Е така. Зомби искаш ли да видиш? Е така. Е така просто, гледай. Като искаш да видиш, правиш така. Бегаш, взимаш, ядеш. Почваш да бегаш. Почваш си айтемите, биеш се. На втория удар да се намират. Изхъбяваме един тем. И се стреснах от един тем. Да, Господ е с нас. Абе, всичко назад удара ламтапом. Всичко ламтапом от втория удар, бе. Тая. Там се тая, че ги ламтапом. Не искам да ги докосвам, защото само гнусни. Ама ще ги докосвам като... Паяци. Гадино, влизай в лабата. Гадини. Гадино. Гадини. Що се пусна тъпата музика? Още съберат цялата армия от зомбита. Да. Идват още зомбита. Да, как си знаеш. Не, умира. Не. Като не си знаеш, не е възможно. Ако умра, ще щупанеш костата от моята стая. Трябва да си приготвя тотем фондайнг. Защото става зле. Аз ще си броята дори, хора. Само съм на храна вече. Аз вече съм на храна. На храна и мечи и тотем фондайнг. На храна мечи, тотем фондайнг. Това не си искам. Храна мечи, тотем фондайнг. Трябва да убия всички зомбитата, да. Да, това истина, трябва да ги убия. Това нищо не ме докосва. Ако нещо ме докосне. Ако нещо само ме докосне, ще убия някой, ще щупа нещо в гейминг стата ми. Добре. Приемам, добре. Да се пребера и вкъщи.
през тези неща минах. Видяхте ли през какви гадни неща мина моят герой? Да, спаш много. Паза. От тук ще се бях. От тук ще се бях. От тук ще убия някои мобове. Ще бия. Бия! Не пискам. Имам ли го? Имам ли пискам? Да, не пискам. Имам го. Колко бе хора имам пискам. Колко бе хора имам пискам. Вече имам. Вече. Хора, след да пускам тъпте ви, щяхте ли да тръгнете да се биете? Аз не. Аз не най-добрата шанса. Не. Не ви съветвам. Не го правите. Не правите такива опасни неща като мен. Ще пробвам да оценя до другата вечер. Ще оценявам до другата вечер. Трябва да съм навънка до другата, като мине другата вечер. Като мине, трябва да съм дълго време навънка. Как съм си изгубил левалите? Левалите! Не съм ги изгубил. Не съм играл! Тотем фанайн като губи. Като Тотем фанайн да убеш, нали бяхме? 19. Като изхъбиш Тотем фанайн, значи трябва да се губиш левалите. Шак са в фанайн. Не знам кой лево. Това е мега... О, не. Палмерът ми. Да не се е развалил. Палмерът? Не. Не, просто може да влезеш. Малко да се махна нервите. Нервите да спрат малко. Много нерви. Много съда. Много скелети. Много чудо. Мога да те взема стрелата. Скелет. Възразяваш ли да те убия? Скелет. Да, господине. Господине, вие сте много силен. Нищо не може да ви спре. Използвам неговото оръжие срещу него. А твоето оръжие срещу теб. Твоето оръжие расте. Не определено. Трябва да взема някакъв къвто и да запуша в хола. Вземам меча, за да не ми скочат пати. Отивам срещу Златния хънтър. Златния хънтър. Златен хънтър. Взех ли някаква броня? Поне. Айде, рай!
15 левел. Само и чак фарма левали сега. О, трябва да дебна скелета. Дебна. Дебна смут. Това ще бъде равен дуел с тебе. Имаш опасване, не е равен дуел. Аз съм по-малко сърце. Аз съм на половин сърце, че да е равен дуел с теб, кое е зомби. Не да райд зомби на половин сърце само с тези работи. Пак няма да е честно. Трябва да има нещо специално в това зомби. Трябва да са супер ръпнати. Ще дам една дверца. Абе съм! За всеки случай си оставям тези неща тук. За всеки случай си оставям тези тук. И това трябва да се оставя тук. И това трябва да се го оставя тук. Трябва да имам 6 плейти на помощ. Трябва да имам някои 6 плейти на помощ. Ти. Значи това. 6 плейт. Избирам. И право да приемем вече способи. Не, аз за да нямам да излизам вече това също. Това е думата ми. Няма да излизам от... Няма да излизам от думата ми. Аз да не съм някакво побъркан, че да излизам от собствения си дом. Не съм. Обаче съм. Леглото е твърде далеч. А става близко ли е? Ето. Това не знаете колко много мъки трябваше, за да го направя. Аксолотлчета, ако мен не няма да знаете, ще се върна за вас. Гледайте как се бие бабки. Гунга. Аксолотлчета, аз сте живи. Казах, гледайте как се бие батко. Казах, гледайте как се бие батко. Така се бие батко. Бие се батко. Бие се батко се бие. Бричи. Сложих бронята нещо. Малко бронята е литри по нещо сложих. Всякакви работи. Наведете гори! Къде си? Ти? Че трябва да вземайте ми поне. Не ми казва се, че някой... Майстор ми. Тея зомбита, тея скелети, тея паяци има умника са празногласни. Казвам, аз съм умника. Наистина съм празноглас. Трябва да се нараем, момче, да целя време. Дава, няма как.
Приготвям си бойния инвентар. Бойния инвентар. Така. Да е боен. Така, всеки случай спинката на литрите. Бойното инвентарче. Бой. Нали е боен инвентар? Да, боен е. Чил зомби. Зарежете тази зубка. Моля ви се, зарежете. Имаше едно малко зомби. Много ми се харесваше. Затова викам, не. Това не е правилно. Трябва да раздея сърто и с зомбита. Аз бях скрит тогава. После се пусна на сървайвър. То почна да ме бие. Удра го няколко пъти и после избягах. Ето тук. Така скочих. Уби ме в лавата. Изгоряха ми много антон. Ходих на критик. Взех си също тайната. И буквално след това познайте какво става. Познайте. Мъртво зомби! Аз предизвичах малко зомби. Има лоша страна и добра страна. Лошата ми е тази. Другата ми е добрата. Критик. Виждате ли един трик? Виждате ли това нещо? Тук малкото. Ето такава страна. Ето така може да ето. Това е трик. Много добра. Около моята кажа, защо постоянно има мобове? Знам защо няма да има повече. Ако искате да има такива битки, деабонирайте се. Не се деабонирайте от мен. Шегувах се просто. Просто се шегувах. Просто шегичка. Обаче няма да правя шегичка. Баща. Трябва да има светлина. За да не може мобовете да се спалват. А при мен е пълна тамница. Тамница при мен. Заради това. Трябва светлина. Че да може да няма мобове, трябва светлина. Ком искаш да няма мобове, трябва светлина. Ком искаш. Ще направя един кръг, от който ще бъде светлина. Е така. Да има малко светлина. То много ме има през тази нощ. През тупата нощ има много. Казвам просто. И така просто да има много и да има постоянно битки. Аз не искам. Вие ако искате, искайте. Ще правя битки, обаче малко. Като се развия още малко. Трябва да се развия на макс. Трябва да се развия колкото мога повече. Трябва да се развия, просто няма как. Няма как да оцелявам сред тези мулове. Хора, просто няма как да знам който иска. Не знам който иска да се бия, да, видите как се муча.
Ако обичате, али как се мисля. Ще съм да правя да пишете толкова в коментарите. Правя кръг и този кръг така, виждате ли? И вътре в него ще има лаптоп. Вече няма да има мобове около моята къща. Около моите неща няма да има повече мобове. Никога повече няма да има мобове. Ама никога. Вярвайте ми. Никога повече няма да има мобове до мен. Просто ще има битка срещу мобове, обаче ще бъде малко по... Когато се развият повече, просто. Съжалявам за феновете на битките. Не се съжалявам за феновете на битките. Вай. Да. Ще изчакаме да стане нощ и ще видим резултата. Ще изчакаме да стане нощ и ще видим резултата. Така, защото има много мобове, хора. Има много мобове, нали? Мобовете не се правиш така, не знам какво ги махаше. Не иска да това да правиха. За да няма мобове. Значи, това е не иска да това ли. Скоро става вечер. Както виждаме, скоро става вечер. Така. Да направим някои дървета. Това е моя собственост. Така че го барите. Мобове. Не идете близко до него, защото просто не знам хора. Така ли беше с мобовете на вас? Сигурен, че така е било. Не съм пълно сигурен. Не съм баш про на Майнкрафт. Така че ми пипайте нищо. Не ми пипайте нищо. Никога мобове. Никога няма да има мобове около моята къща. Ето така да я правя. Ето така правя всичко възможно да няма мобове. Вижте, даже стана много малко. Много стана. Много стана. Всъщност не е грозно. Вижте, всъщност това не е грозно. Като отидеш надолу, чайка се вижда точно ето. Не е грозно. Така изглежда хубаво даже. От близко обаче вижте от пълница. Пак изглежда готино. Първо лице до гарата изглежда много грозно. Трябва да се вижда по-криво. Става си малко по-далече. Ето този да виждаш и е топ. Да ви кажа. Така топ. Няма да има мобове никога. След моята база.
Ще има ли молва след моята база? Не! Няма да има! Ето трябва да направим така. Едно нещо. Бай хора. Това не се проработи. Вижте. Не идват. Зомби! Още светлина ще сложа. Барикадирам ви. Тук изглежда. Само. О, вижте, те наистина не идват. Да, това е било. Значи това е било. Така ще сложа няколко. Така ще сложа втор човек. Около къщата му. Ще изглежда по-готина. През нощта. Гледате? Изглежда наистина по-готина през нощта. По-светлина малко. Да, по-светлина. Но всяка се наслагава точно е към нека пут. Ще кажа пут. Тук не е барикадирано. Ще ти барикадирам, крипаре. Аз тука. Крипаре. Крипаре. Крипара. Крипара. Се страхува. Страхува се! Страхуй се, бе. Ей, страхуй се, иначе ще пребия. И така трябва да слава още малко светлина. Готови ще достатъчно светлината. Последен кадър от най-добрата клетка за къщата ми. Ето тук се вижда най-добре мисля. Изчета малко още светлина. Малко трябва. Трябва още малко светлина, ще да се вижда по-добре. Изчета, трябва само още малко светлина. Още малко светлина от покрива да идва. Опа, опа. Е така ще направя. Виждате ли, все едно има такова коледни лампи. Е така ще направя с свързани. И са. Това да има мази. Но това няма да е на клип. Ще осветиме. И тогава ще направя последен кадър. Вижте, вие много добре. За днес какво свърших. Вижте. Това цялото го направих. Много хубаво, чао, хора, и се ще кивука над ми баба.